град, Благоевград. Една група създадена през 60-те години на миналия век, участва в всички фестивали, провеждани в страната. Ярко уверни, какво ще има и проход. Кърция печелила многократно медали и призови места. Групата ще се представи за следните обичаи. Българска сватба, традиционно хоро, мечки и мечкар, кукери, старческа група, беляки, представители на местния кукер от миналото. Групата се състои от 250 човека, предимно млади хора, от тях 40 деца под 10 годишна възраст. Ръководител на групата е Илия Дамянов Илия. Добре дошли на групата от трети квартал, град Благоевград. Над 250 участника! Добре дошли! Добре дошли, приятели! За поредна година трети квартал регистрира една от най-добройните кукерски групи на нашия фестивал. Хорото гледам, че започва от тука и завършва в съветните къщи на железница. Venčaj pijat vama mlade.
свиня Божия Мария, съгласна си да вземеш за свой съпруг раб Божий Иван. Да. Раб Божий Иване, съгласна си да вземеш рабиня Божия Мария. Да. Вместе ми дошли, за да живи и здрави. Тая година, бомбината година, трима. Може и четирима, може и петирима. Нека бъдат неразделни, както хляба и солта. Не мечкаряме, откъде фанация мечкиме. Бре, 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 какви са сили, бре, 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 бре. Събрали са се тримата мечкари, тримата мечкари, горе планината. Раздолу иде Кеменджиски Георги, Кеменджиски Георги, с куцото магаре и пуставе. А сега, в чест на младото семейство, нека да идим едно кръщно хоро! Thank you.